Фестивалът откри вице-президентът на България Илияна Йотова. Тя обеща, че през есента ще бъде организирана голяма обществена дискусия с различни институции. На нея ще бъдат обсъдени проблемите на хората с увреждания, след което ще последват и предложения за законодателни промени. Сравнявам с това, което е моят опит в Европа. Виждала съм как други страни и какви ангажименти поемат към хората с увреждания, каква инфраструктура създават, за да ги улесняват. За съжаление, България е много далече от тези стандарти. И ако в столицата, в София, все пак могат да се срещнат на места подобни облекчения, уверявам ви, че това за останалите градове в България е непознато. Най-вече ние изоставаме от чисто технологична гледна точка. Аз не мога да си представя, че в днешния съвременен свят, когато всички сме в интернет, няма да се намерят платформи, които да са финансирани от държавата, които да улесняват възможността тези хора да си намират работа. Където да има една онлайн платформа, нещо като борса за работа, в която всеки да може от тях да влиза, да вижда какви са специфичните условия, които там се предлагат, да ги съобразява с това, което той има като проблеми, за да търси най-добрите решения за себе си. Виждала съм подобни платформи в Белгия, в Холандия, в Франция. Крайно време е да си мислим не само как да им ограничаваме инвалидните пенсии, а как да помогнем на тези хора. Всички посетители на фестивала могат да се разходят по традиционната алея на занаятите, а всеки желаещ има възможност да види на живо как се прави качамак, палачинки и глинени съдове. За първи път тази година бе пресъздадена и ритуална сватба. Събитието е с конкурсен характер. Участниците ще бъдат оценявани от жури с председател естрадната прима Мими Иванова. Лице, мила ли си, Райчо? Райчо, лице, мила ли си, Райчо? Зуба, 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 зуба.